И какво ста, хора? Аз съм ShadowHexBG. Днеска ще си продължим Майнкрафта. Това е 1.9 версия. Един моят приятел HeavenBG ми каза, съм на по-нова версия. И да, поне реших и аз да я подобря така. И нещо ми се е бъгнало и нямам никакви работи. Това е странно. Сега да продължаваме. Да отидем да съберем нещо за ядене. Хубава къща. Там има градинка. Така. Колко картофа има? 5 картофа. Моля би ще ги опържа. Така. Вземем картофи и ги посяваме, хора. Колкото ми дадат, сега има в момента 16 хора. 17 с това. 17. Така. Колко имаме? 10. Окей, добре. Ще отида да посъбера малко дърво. Там. За да си заготвя картофите, да ги спържа. И сега вървим. Взях овца, ама... Не искам да я вземам. Пък и не знам за какво. Крава. Кравче. Може ли да умреш тук? Защото ми трябва за храна. Ела. Чакай бе. Ела бе, човек. Ти не си човек, ама си крава. Искам да умреш, бе. Ела тук. Ела. Казах ти да дойдеш. Иначе... Не знам. Ела бе. Ще умреш. И ми даде един саван. Пи. Гадост. Сега да посъбера малко дърво. Пак нали за това дойдах. Така, събираме. Да, 4 дърво. Ето вижте, че ми е друга версия. 1.9 ми е версията. Объркам това. Не, аз имам маса. Добре. Аз ще взимам още дърво. Да имам, защото нещо ми се е бъкнало, както казах. Всичките работи са ми нали. Е малко досадно. Ама. Що ме така? Добре. Окей. Нямаш грижи, братле. Събираме пак 4. Значи пак 16. Така. Майчице. Сега се отива при селото. Моята къща. Вървим. Ето че на тази версия може да стане. Ето, става, хора. Ето, вижте, че да ми дава клечки. Ето, убедете се. Сега, ето, клечка ми даде. И мисля да бъхта с нея. Аз посъбер... 2 клечки! Супер! Опа! HeavenBG ми го каза това, че трябва да на по-нова версия ще стане. Послушал го и ето, става. Добре. Ще отида при моето село.
Сега не знам какво да правя. Ще опървя тези картофките. Първо в безплатната печка. Само че къде ми беше къщата? Тук ще го намеря. Такъв ще я намеря сега. Къщички. Ето е. Тя е до това. Там е. Ще първа картофките и салама. Салама първо искам да го пека. И така. Чакай да несем всичкото дърво, защото малко ми потеря за един меч. Да се направи кирка, може би. Влизам и затварям. И правим това меча. Ето. Уипи, имам си меч. Добре. Ще направя една кирка. И една брадва. Ми стигне дървото. Ще ми стигне, бе. Сега ще ми трябва 3. Оп. Ето. Ето, вече имам 3 работи. Меч, кирка и брадва. Ще ги слагаме. Защото за сега няма ми трябват. Сега няма ми потребват. Слагаме това дърво, слагаме и картофите.